Родителите, събрали се, за да кажат своето не на монополите, както всички останали градове, така и ние искаме да заявим своята твърда позиция, че не можем да бъдем крепостници. Не можем да бъдем жертви на едни икономически структури, които единствено паразитират върху нашия народ. Не може да има в 21 век подобна гавра с хората и с тяхното достоинство. В рамките само на един месец сметките скочиха двойно и тройно. В нашия клуб в продължение на цялата седмица се събираха жалби. Гадови, всички са гадови! Сметки, които са 3-4 пъти по-високи от предния месец. И няма такива оправдания, срока бил по-голям за отчитане, няма такова нещо. 2-3 дена е разликата на срока за отчитане. Верно е. Просто тук издевателство с българския народ. Ние да подкрепим народа. Народът да дадем един за друг. Вижте колко, а Русе колко хиляди е. Дай Боже! Когато прекрая с оборна, всеки, който желая да изкаже отношението си, е добре дошъл, микрофона е ваш и ганеви гостинник. Голяма е експлоатацията от страна на енергоразпределителните дружества. Каква не стане допълнително плащане за мрежови услуги, което представлява над 50-60% от общата стойност на тока.
Защо часовниците, погледнете си часовниците, са с час и половина назад и плащате веселостна енергия, плащате дневна енергия. Защо? Може ли някой да отговори на въпроса? Защо преди 89-та година 1 киловатт час струваше 4-5 стотинки, а сега струва 25 стотинки? Преди имаше нови мрежи се строяха, нови мощности се пускаха. Защо сега е 5 пъти по-голяма цената на тока? Спасението е само национализация и да гласуваме за тази партия, която ще обещае да премахне експлоататорството в България и експлоатацията и мафията на електроразпределителните дружества. Не само да обещае, да го изпълни! Да го изпълни! От обещание специфи! Аз съм гласувал повече за нито една партия, докато не съм имал някакви проблеми от някаква обществена организация, която е някаква народна организация, някой, който да му пука въобще. Няма смисъл да гласуваме, няма смисъл. Поне един ден в годината точно определен месец никой от нас целия народ да не се плаща тока, водата и всичко, което се плаща на частни концесионери. И точно за това, защото са частни концесионери, за това се дигнаха цените, защото плащат данъци, защото плащат някакви си измисля